Здравейте! Тази вечер въпросите по ТВ1 задавам аз, Емилия Милчева, а ето и темите. Светът и войната на Путин. Разговор с анализатора и съосновател на Дере Милитари Руслан Трап. Скритата картинка. Планът за възстановяване и устойчивост. Разговор с юриста и експерт Атанас Кирчев. Наши деца от ромския квартал в Сливен свирят в Парижката филхармония. Разговор с основателя на школата Георги Калайджиев. Моята книга. Пътеводител на хубавите места в България. Разговор с журналиста и писателя Оля Стоянова. Още един ден война на Путин срещу Украина. Руските войски навлизат все по-дълбоко в Украина. Вече се водят боеве в покрайнините на столицата Киев. Предаването, което гледате днес, е запис от петък, така че днес вече Киев може да е превзет от руски войски. В първия ден на руската агресия в редица градове в Русия имаше антивоенни протести, при които бяха задържани близо 2000 човека. Протести имаше и в България, пред посолството на Русия в София и пред Генералното консулство във Варна. Патрулки на МВР пазят паметника на съветската армия, сигурно заради опасения да не осъмне в световете на украинското знаме – синьо и жълто. Руският бизнес загуби 39 милиарда долара през първия ден на войната в Украина, според изчисления на Bloomberg. Това е повече от загубата на най-богатите руски бизнесмени през първите два месеца на 2022 година. Вече стана ясно, че НАТО няма да влезе със свои войски в Украина. Над 100 000 украинци напускат страната си. След руската инвазия в Крим и Донбас през 2014 година, 1 500 000 украинци се преместиха вътре в страната. Въпреки, че малко украинци поискаха статут на бежанец, съседна Полша е издала около 300 000 визи за временно пребиваване на украинците през последните години. Според някой, общият брой на украинците, живеещи и работещи в Полша, след тези събития е близо 2 милиона. Какъв е прочитът на агресията и нейните последствия за Европа и светът? Разговаряме с анализатора и съосновател на Дере Милитари Руслан Трат. Господин Трат, здравейте! Чуваме ли се? Руските войски вече са в Киев. Близ война ли наблюдаваме? За съжаление, виждаме много ускорено напредване на руските сили, но това беше очаквано до една степен. Дори самите украински военни в седмиците на подготовка, когато се струфаха руски военни сили в Беларус и по границата с Украина и Русия, предвиждаха подобен сценарий. Именно заради това те организираха така наречената териториална армия, която е съставена предимно от ветерани и от доброволци, цивилни, които нямат предишно военно обучение, които би трябвало да служат като сила за съпротива при последвало падане на селища, градове и изобщо на територия на Украина, която бива завземана от руските части. Поради това се случи най-вече заради факта, че украинската армия, колкото и да е по-добре подготвена от 2014 година, тя е много по-слаба и като численост прямо руските сили. Отделно авиацията на Руската федерация успя много бързо да смачка голяма част от ПВО системите на Украина. И това беше предвиден сценарий поради липсата и на сериозно въоръжение, това, което е една от големите критики към натовските съюзници. Добре, какво виждаме всъщност? Президентът на Украина Зеленски като че ли така изрази една горчивина в едно свое изявление, че няма никаква помощ от НАТО и на практика Украина е изправена съвършено сама пред руската агресия. Това няма ли да доведе и до известно разочарование в украинците и чийто път към членство в Алианса те самите поискаха, но след всичко, което се случва и липсата на каквото и да било защита, най-вероятно ще бъдат доста разочаровани. Да, наистина, освен това, в седмиците, които предвещаваха инвазията на Русия, имаше редица, ако помните, дипломатически срещи, визити на европейски и на западни лидери като цяло в Москва. Те договаряха редица
въпроси с Владимир Путин, оставяйки с впечатлението, че той ще изпълни тези договорки. Част от тях включваха статута на Украйна. Появиха се, мисля, ако не бъркам, буквално дни преди започването на инвазията, съобщения, свързани с разговор между канцлера на Германия и руския президент, че всъщност Германия се съгласила Украйна да не бъде приемана в НАТО, едно от основните искания на Руската федерация към Киев и към Алианса като цяло. Това предизвика редица остри коментари в Европейски съюз и в страните членки на НАТО. И има подобно схващане и усещане и сред украинците, че държавата по някакъв начин вече е оговорена, както се казва, на разговорен език. Тези преговори, те се провеждаха на затворени врати, нямаше достъп на журналисти до лидерите, които се срещаха в Москва, говори, че има договорки. Какви ще бъдат те, те първо ще разберем. Въпросът е, че дори малки неща, като това да се изпратят каски за украинските военни, не бяха изпълнени от Германия. Тя обеща 5000 каски, но всъщност се оказа, че те не са напускали Германия изобщо. Единствените държави в момента, които участват в доставка на оръжие, това са Великобритания, Турция, САЩ, Литва, Полша и като цяло прибалтийските държави, които формираха един неофициален алианс помежду си, за да извършат тези доставки. Но наистина украинците се чувстват сами. Аз мисля, че те и не са очаквали нещо по-различно на фона на това, че след 2014 нямаше кой знае какво възпиране на руската експанзия в самата Украина и анексията на Крим. И така или иначе Украина сама се справя в момента и вероятно така ще остане. Трудно е от сега да се правят хипотези и каквито да било предположения, но не вървим ли към договаряне на мир? И кой ще договаря мира? Мир, да. Да кажем, че е мир. Ако се стигне съвсем до преговори... Съвсем условно, като мир, да. Да. Ако се стигне до преговори, това ще бъде или преди непосредствена атака върху Киев, или след тази атака. Като оговорката е, че имайки предвид силата на Руската федерация, атака върху Киев означава и множество жертви. Ние нямаме все още данни, между другото, колко жертви има при първия ден на атаката. Имаме едни бегли представи какво се е случило. Ако има договорки, ако има мирни споразумения, те, разбира се, може да си представите какви ще бъдат и в полза на кого. Украина вече направи, имам предвид лидерството на Украина, направи така едно вметване, че е готова да преговаря включително за статута на НАТО-ското предложение за включване на Украина. Нещо, което Русия била доста доволна. Проблемът обаче е, че всъщност аз не мисля, а пък и хора, които се занимават много по-близо с Русия, няма сигнали, че Путин би спрял. Може би една от идеите е Украина да бъде разделена на две, на западна и източна, по поречието на Днепър и също така за вземане на цялото крайбрежие на Украина, което вече е много по-различен сценарий. Това означава, че няма да има държава Украина на практика, това, което и Путин, за което Путин много ясно намекна в своята реч, говорейки, че на практика такава държава, нали, всъщност, няма. Точно така. Това е част от идеологията, която самия Путин изразява. Ако е направил впечатление на зрителите в речта си, той дори критикува Съветския съюз. Много хора се бяха изненадали от това, но за всеки, който се занимава отблизо с Русия и с управлението на Путин, това не е изненада, тъй като самият Путин е привърженик на царизма, на царска Русия, на имперското минало на Русия. Да, критикува Ленин. Да. Точно така. Критикува дори така, редица лидери на Съветския съюз, включително Сталин, въпреки че допри няколко години именно Путин беше човека, който върна така памета на Сталин в Русия. Нали, на фона на много дори протести от хора, пострадали от управлението на Сталин. Но, какво да ви кажа?
Дали да съществува Украина, според мен на Путин е напълно ясно какъв е отговора. Въпросът е също така да не подценяваме и възможността на Украина да окаже съпротива. Има подобни възможни сценарии, в които украинското правителство и армия успяват все пак да отблъснат част от атаките. За сега не е в полза на Украина. Но аз също не смятам, че Путин би спрял с Киев. За това ли беше предупреждението на държавния секретар на САЩ Антони Блинкен, който предупреди Москва да не разширява своята експанзия и да не атакува страни членки на НАТО? Това всъщност можем да го тълкуваме като предупреждение. Най-вероятно Вашингтон разполага с данни, че Путин може да отиде още по-нагоре или на Запад. Дори аз, защото аз така бях един от скептичните гласове относно това дали блафира Путин. Аз напълно, както и екипа ни, вярвахме, че ще има инвазия. Но дори аз в момента не мога да си представя сценарий, в който атакува директно член на НАТО. И все пак, в първия ден на атаката срещу Украина беше завзет и Змийски остров, който е много близо до румънското крайбрежие. Очаква се реакция на Румъния за това, тъй като районът е стратегически важен за източния фланг на НАТО. Освен това беше потопен турски кораб, товарен кораб, който идваше от Одеса, пътуваше към Истанбул. Това е проблем за Турция и също очакваме реакция от страна на Турция. Тъй като не е ясно обстоятелствата какви са при потапянето, то това се случи непосредствено след военни доставки на Турция за Украина. Моментът е много, меко казано, кризисен. Така че всъщност ние нямаме гаранции докъде и какво ще се случи. Има също така вероятно да се нападне и Лавов, където знаем, че са разположени голяма част от дипломатическите представителства, които излязоха от Киев. И проблемът е, че дори за вземането само на крайбрежието също е проблем за НАТО, включително за района на Черноморието и България и Румъния. Отново напомням на зрителите, че разговорът с господин Трат е на запис, който се осъществява в петък, което означава, че към момента, когато гледате, нещата може да се развият по друг начин. Господин Трат, искам да ви попитам, понеже говорим и за Румъния, говорим и за Турция. Въпреки уверенията на българските управляващи, че няма пряка заплаха за България, всъщност потенциална заплаха има. Точно така. Има, защото освен това, което споменахме сега, при евентуален сценарий, в който крайбрежието на Украина попада под тотален руски контрол, което е проблем, както казах, за Румъния, но също и за България, той е проблем за цялото Черноморие, което означава втори сценарий, в който е проблем и за България, защото ние в момента реално нямаме кой знае каква съпротивлителна сила в Черноморието. НАТОвските кораби, основните НАТОвски кораби се намират в Адриатика в момента и в източното Средиземноморие, но в Черноморе, освен Турция, друга по-голяма сила в момента няма. Това означава, че трябва да предвидим и какво ще се случва с разположените непосредствено преди инвазията ракетни установки на брега на Крим с обсек от 260 км, което засяга и нас. Освен това, на територията на България има структури, които са получавали военно обучение, свързани с ГРУ офицери. И тези структури са тотално така позабравени от нашите политици изглеждат, тъй като не се споменава изобщо. И те продължават да са на територията на България, без да бъдат обезоръжени, привикани в полицията и така нататък. Тези хора продължават да действат, да разпространяват най-малкото пропаганда в полза на Русия. И както, нали, да завършим с това, все пак дори в парламента има прокремлски фракции. Какво виждаме? Сглобява ли Путин своя империя? Защото в неделя в Беларус ще има референдум, който ще е по темата дали беларусците приемат да има изменения и допълнения в Конституцията на Беларус, което означава, че както се очаква, те единодушно да кажат да по въпроса. Това отваря вратата на Русия да присъедини Беларус. Да не забравяме също, че има споразумение между Беларус и Русия,
след ученията, които трябваше да завършат на 20 февруари, тези войски на Русия, които са разположени в Беларус, да останат на територията на Беларус до второ нареждане. Фактически опозицията на Беларус дори вече нарича тези сили, руски окупационни сили, заради това, че те реално в момента превъзхождат самата беларуска армия. Тези хода между Лукашенко и Путин отдавна са планирани. Те всъщност има сигнали за това желание за обединение дори между Беларус и Русия от години насам, но то беше прекъснато покрай масовите антиправителствени протести в Беларус и идеята за Беларус като част от Русия тогава не беше толкова популярна сред населението, затова и Лукашенко спря да говори за това. Но сегашната ситуация е различна. Включително Лукашенко с цялата си арогантност дори поиска да бъде медиатор между Украина и Русия. За мен това означава, че Беларус, колкото и да се опитва да остава в страни в момента, все пак Беларус предостави платформата за нападение срещу Киев, тъй като границата на Беларус е само 90 км от украинската граница. Беларус предостави тези възможности за построяване на временни военни лагери на Руската федерация. И защо показа какво вярно куче? Към обединение за сега. Макар, че, както казвам, не е толкова популярна в момента тази идея сред беларусите. Ще видим, ако такъв референдум наистина постигне резултатите, както се предвижда, да, искаме. Имате ли съмнение в това? При тази конфигурация и разпределение на сили? Нямам съмнение за официалните статистики, но имам съмнение за неофициалните. Добре. Всъщност, не отвориха ли международните институции вратата за всичко това, което се случи, с едни санкции, които не засегнаха особено силно Путин и управляващата кохорта след това, което се случи 2014 година? Анексията на Крим, сепаратистските републики в източна Украина. Разбира се, дори в момента дискусиите около възможните санкции върху Русия, някои от тези санкции са блокирани от Италия, от Германия, тъй като самите Италия и Германия имат интерес от това да няма силни санкции върху Руската федерация. Освен това имаме разделение вътре в самия алианс по отношение на налагане на икономически санкции. Знаете за споровете около изключването на Русия от SWIFT, дали може да се случи или не. Което така Штатите... и не се случва още. Не се случва. Штатите опитват да притискат и да уговарят позициите на Германия и Италия, но като цяло Германия, Австрия, Италия и Франция също до някъде са така... не са много за подобни тежки санкции, по ред причини, включително това, че има участници в борда на директорите на големите руски предприятия, които са и австрийски граждани, и италиански, германски и така нататък. И все пак да кажем, ако утре бъдат приемени тези санкции, те ще влязат в сила най-рано след месец, което когато имаш активна инвазия, военна операция, е много безсърчаващо. Последен въпрос. Очаквате ли гражданска война в Украина и пълен хаос след кратката война? Това е големия страх в момента, голямото притеснение. Защото дори най-позитивният сценарий след възможно оттегляне на руски сили, спиране на военната операция, украинската икономика ще бъде в руини за години напред. Това също е една от причините за притеснение за социално недоволство. Отделно, признаването на републиките в Донецк и Луганск е огромен проблем не само за Украина. Това е стъпка, която може да предизвика много големи последици далеч извън границите на Украина. Вътре в самата държава има опасност от конфликт, тъй като вече няма връщане назад след тази инвазия. Благодаря. И това е, за съжаление, лошото предвиждане. Благодаря ви. Анализаторът Руслан Трат. Оставаме с темата и в следващите дни.
въпросите, защото без въпроси няма отговори. Да ви кажа преди това, че видяхте видеокарикатурата на Чавдар Николов, която, разбира се, също е посветена на най-актуалната тема. А следващият ни разговор е свързан с един план, за който съм сигурна, че сте забравили. Това е планът за възстановяване и устойчивост. Също както и бюджета за тази година, който не е гласуван още от парламента, планът също не е одобрен от Европейската комисия, а трябва да бъде одобрен и от Европейския съвет. Но извън това и извън онова, което пожелаха да съобщят управляващите за проектите за батерии, които ще съхраняват енергия, на българското общество не са известни други подробности за мастерплана, който трябва да трансформира българската икономика, да я направи по-зелена, дигитална и изобщо да извърши технологична революция. Поканих юриста Атанас Кирчев, чиято експертиза включва и дейност към Главна дирекция регионална политика на Европейската комисия и председател на професионална асоциация Европейски национални програми за развитие. С него ще говорим по тази тема. Здравейте! Здравейте! Преди обаче да говорим за плана за устойчивост и развитие, който несъмнено е много важен, нека да обвържем плана с това, което става в Украйна, защото заради войната в Украйна цените на енергийните суровини полудяха. А идеята на плана е първо да ни направи по-енергийно независими и всъщност да сме по-свободни от тези руски зависимости. Трябва ли да се пренаписва отново? Не е лесен преход от война към мирно ежедневие и планове за развитие, но да, ако мога да поема тая връзка, всъщност, макар ще започнем отзад напред по плана, всъщност, според мен, наистина има прека връзка на войната в Украйна. Може да има прека връзка с по-нататъчните стъпки, подготовката на плана. Това, че плана е съществено забавен, всъщност може да се окаже предимство. Предимството е, че според мен, надявам се не само според мен, време е плана да бъде сериозно преработен, независимо какъв ще бъде изхода от тая война. Независимо какъв ще бъде искат от тая война, ясно е, че ситуацията се промени съществено и най-вече по отношение на енергийната зависимост на България. Според мен трябва да бъдат направени сериозни изводи. Една съществена част на плана, няколко милиарда лева, всъщност са предвидени за енергийни проекти. Те енергийни проекти са, според мен, един хаотичен сбор от доста несвързани неща, част от които са с много съмнителни икономически и правни модели на изпълнение. Но независимо от това, тези мерки, според мен, не са достатъчни да осигурят енергийна независимост на България. Точно сега виждаме, че това е най-изключително приоритетна цел. Трябва да бъде приоритетна цел на нашите политици. Добре, господин Кирчев, обаче има един такъв друг интересен въпрос. Ако отново тръгне да се пренаписва плана, в което лично аз не вярвам, че управляващите ще седнат да го направят, това означава, че изобщо ще се забавят тези 13%. Това е 780 милиона евро от грантовете, които очакваме. Значи планът е много по-голям. Другите държави. Да, вече. Планът е много по-голям. Може би малко пояснение за структурата на плана. Значи планът е на... Това уточнение е необходимо, тъй като мисля, че обществеността, дори част от колегите, които се занимават с тази материя, не са запознати с плана. Планът е всъщност една уникална възможност на България най-сетне да насочи в правилна посока и да ускори икономическото си развитие след вече два програмни периода, в които хаотично се лутаме наляво надясно, без визия за развитие, дори бих казал без ясни икономически политики. В случая имаме един уникален шанс, защото това е едно извънредно финансиране. То върви като паралелна сюжетна линия, условно казано, на стандартното финансиране на структурните фондове и то дори е съизмеримо по мащаб. Значи плана е от близо 13 милиарда лева европейско финансиране, плюс около 8 милиарда национално финансиране, тъй както е предвидено по последната, всъщност публично известна версия на плана. Тоест говорим за 21 милиарда лева в един изключително кратък времеви хоризонт. Значи плана има няколко особености. Най-важното от тях е, че той е един много краткосрочен документ. Цялото това финансиране трябва да бъде договорено до края на 2023, сега сме 22-та, и да бъде изхарчено, т.е. да бъдат изпълнени проекти до края на 26-та. Ние все още не сме го приели плана. Аз обаче да ви попитам нещо. Според условията за изпълнение, доколкото знам, някои проекти могат вече да започнат, след което с решение на министър на финансите и на Министерство на финансите, след което, когато бъдат получени парите по плана, грантове, защото България иска само грантове, те ще бъдат върнати, така да се каже. Но... Ами,
Да, още малко. Господин Асен Василев може вече да разреши. Още малко пояснение по структурата на плана. Значи плана е нещо уникално и като структура. Той е всъщност. Той представлява една комбинация, която е за пръв път в България, до някъде за пръв път в рамките на европейския бюджет. Това е една комбинация от инвестиции и реформи. Тоест, те са идеята е взаимно да се подсилват. Структурни реформи, които насочват икономическото и не само икономическото развитие, и инвестиции, които се вплитат в тази структура. План е много специфичен, защото той е всъщност отделно от общата стратегическа част, общите приказки. Всъщност, той е една комбинация от проекти. Под преработване на плана аз имам предвид, че проектите в момента са описани в едни доста кратки, да ги наречем проектни фишове по няколко страници, доста неясно между другото описани, така че преработката на плана, ако има ясна визия за това, то може да стане буквално за седмици. Енергийните проекти, например, може би се заслужава да ги коментираме, но те са включително и тази схема за доколкото разбрах, завод за батерии. Значи това, и много батерии. И също много батерии. Това, което исках да кажа, че една от негативните характеристики на плана, особено в частта на енергетиката, е, че там са предвидени изключително неясни и според мен доста съмнителни от правна и економическа гледна точка модели за изпълнение на такива мащабни инфраструктурни проекти, в които е предвидено частно участие. Например, този завод за батерии по същото ще представлява един гигантски грант. Не знам, няколко стотин милиона за, доколкото разбрах от разясненията на министъра на финансите, който предложи най-добри условия за изграждане на тия мощности, най-добрата цена, ще получи грант. Това е доста необмислено, ще го кажа. Тъй като това влиза в доста фрапантни противоречия и с режима на държавните помощи. Аз съм абсолютно убеден, че всъщност комисията имаше едни изключително сериозни 10 странични бележки декември месец. Те станаха които, известни. Да, наистина, те. Всъщност голяма степен успореха въобще целесъобразността на много от тези проекти, включително и правната им рамка и несъответствието им с режима на държавните помощи. Добре, те не слагат ли каруцата пред коня, защото беше решено на преговорите за коалиционно споразумение да има енергийна стратегия и съобразно тази енергийна стратегия всъщност да бъдат измислени всички проекти в нашата енергетика, подчинени на някаква ясна структура, логика, изобщо да има идея за това нещо. България има. Това е един цялостен проблем на развитието на България през последните 30 години, но особено през последните два програмни периода, в които сме членове на Европейския съюз. България продължава да няма цялостна визия за развитие. Националният план така иначе изглежда доста така добре структуриран в 4 стълба. По същество в рамките на тези стълбове са обхванати практически всички сектори, но това е по същество един несъгласуван сбор от проекти. Аз не говоря дори за съгласуване на политики. Не, това е просто не да се изхарчат едни пари. Те дори не са съгласувани и като проекти помежду си, т.е. между тях няма синергия. България няма икономическа политика. България има фискална политика, но всъщност тя няма икономическа политика на микрониво. И това е, аз го говоря това като бивши ръководител на оперативна програма конкурентоспособност преди много години, първият програмен период. България продължава да няма икономически политики. Всъщност това, което правихме ние на времето, подготвяйки програмите, продължава да го правят сега и колегите. Всъщност те генерират нещо, което е оксиморон, адхок политики. Тоест ние имаме средства, които трябва да усвоим, генерираме отдолу нагоре. В общи линии умният подход е да копираме добре работещи схеми от чужбина и да ги приложим тук, което обаче на макро-ниво като политика не означава нищо. Ефекта, ако мога да го сметна, ефекта на практика е 0,00 за ускоряване на економическото развитие. Има иконометрични модели, които сочат 2-3% ускоряване, но това е доста. Добре, защо един план, който е толкова важен, въпреки всички обещания на новите управляващи за публичност, прозрачност и така нататък, общественото обсъждане мина толкова тихо мълком, беше толкова смехотворно, че е трудно да бъде наречено обществено обсъждане. Парламента не е включен. Аз говорих с депутати, чието имена няма да назова, и им казвам, защо не поискате, това са депутати от управляващата коалиция, този план да бъде представен и обсъден в различните комисии. Колкото повече кръгове се включат в него, толкова по-добре, но нищо подобно не се случи. Това дори не беше обществено обсъждане. Значи, истината, това е всъщност, ако се не лъжа, това е шеста итерация на плана.
Първите пет, първата беше в втората половина 2020 година, няколко да, след това, по времето на ГЕРБ. Трябва да се отдаде дължимото на предишното правителство. Всички тези версии бяха публикувани и са публикувани в момента на страницата. Да, което е забележително за власт, която управляваме в скритост и непрозрачност. Това се дължи толкова на правителството, това се дължи в голяма степен на администрацията. Администрацията в тези сфери работи доста професионално. Тя натрупа доста голям опит през последните години. Слава Богу, на нея се крепи това, макар и недостатъчно, все пак на нея се крепи това качество на проектите. Всъщност новата власт показва, проявява рефлексите и на предишната. Това не беше обществено обсъждане. Има си стандарти за обществено обсъждане, които въобще не бяха спазени. И това е тревожно, защото особено защото в това инцидентно нещо, наречено обществено обсъждане в парламента, бяха споменати на грубо някакви цифри, без да се дадат силуетите на проекти, без да се види тяхното увързване. Както казахме сега в контекста на това, което става в Украина и огромната енергийна зависимост на България от този тип, застрашени вече доставки на природен газ, според мен налагат, императивно налагат преработка на плана. И това не е толкова сложно. Въпросът е, че според мен има идейна празнота новата власт. Аз това, което виждам и това, което чувам, тъй като все пак последната версия не е публикувана, всъщност те урязаха тези проекти, т.е. махнаха проекти, които комисията ураза, и имаше ни изключително съмнителни, бих казал, дори смешни проекти, с които се опитвахме да завъгваме комисията. Всъщност това, което кое имате предвид? Енергийните проекти, ще ги споменавам. Това, което трябва да кажа, ако мога да направя една връзка пак с втора връзка с кризата в Украина и плана за развитие, че работата ни по плана за развитие, както и членството ни в Европейския съюз, много наподобява и това, което правим по отношение на членството и си в НАТО. Тоест, ние не сме един партньор, в случая член на Европейския съюз, на който може да се разчита. Ние хитруваме, шикалкавим, правим се, че не разбираме. Не искаме да изпълняваме задълженията, проистичащи от членството. Обаче искаме да вземем парите. Приемаме нещо под сурдинка марморим. Но искаме да вземем парите. Значи зелената сделка, която е един императив, тя е приета, безспорно. Европейския съюз има механизъм за вземане на решение. Тази сделка е приета точно по този механизъм. България също участва в това. България не. Правителството непрекъснато оспорва сделката с синдикати и прочее. Тяхната позиция все пак е разбираме. Тоест, под мърморен под сурдинка искаме да усвояваме парите. Тоест, ние правим същото е направено и по отношение на плана. Енергийните проекти. Това имаше проекти за така наречена инфраструктура, която ще пренася уж водородно, всъщност природен газ. Комисията им каза, че този проект не може да мине, тъй като той не се вписва в контекста на позеленяването на икономиката. Също така имаше един огромен мегапроект за създаване на така наречените парогазови централи, които също не могат да минат по така нареченото климатично проследяване, climate tracking, което е задължително съгласно нововедения принцип за съответствие с екологичните изисквания, не прави голяма екологична вреда. Тя вече ги няма, така ли? Тя ги няма и всъщност, тъй като поради липсата на, как да кажа, на идеите, просто предполагам, че са укрупнили бюджета на този проект за така наречените батерии. Тоест, додали се още пари там? Това е един проект, който е структуриран абсурдно. Всъщност ще се заде един огромен грант на една фирма, което ще произвежда батерии, и които батерии тя ще ги продава, не знам, може би на държавата, може би на частен. На това. И в плана за развитие комисията почти иронично беше коментирала, че всъщност да се твърди, че няма наличие на държавна помощ при това очевадно подаряване на средства, на мега средства за този проект, е просто несериозно. Тоест, хитруваме, шикалкавим. Последен въпрос. Защо България не искаше кредити, само грантове? Дали защото говорих с мои познати икономисти, които казват ми то, за да имаш, да вземеш кредити, които също се полагат по плана, трябва да имаш проекти със смисъл. И това е фактор. От друга страна, аз мисля, че по-скоро решаващия фактор да не искаме. Това беше вече създаденото грантово мислене у администрацията, у общините, които са основни, едни от основните бенефициенти. Имаме създадено мислене да усвояваме грантови, то колко се може по-голям процент от цялостното финансиране. Може би друг аргумент беше, че все пак преди влизане в функция на това новото правителство, идеята беше все пак за бюджетни рестрикции. Предполагам, че са... Но ние не можем да усвоим, според мен, ако при този темп на подготовка на изпълнение на плана, ние не можем да усвоим дори тези средства. Тоест има голям риск. В нашите кръгове се говоря, че ако срока не бъде удължен за
за договарянето и за изпълнението на плановете не само за България, но за България риска е изключително голям, въобще да не може да усвои голяма част от тия средства. Докато повечето държави всъщност вече ги усвояват всъщност, и работят. Дори да става дума за усвояване, тук има един съществен момент в този план. Този план е, доста различен от стандартите оперативни програми. Той представлява по същество един грант. Той се управлява по така нареченото директно управление от комисията. Комисията предоставя грант на държавата България. Този грант е нещо уникално. Той не е обвързан с доказване, както и по нормалните проекти, доказване на извършени разходи. А всъщност трябва да бъдат изпълнени определени индикатори за продукт и резултат. Всъщност комисията чрез този грант. В които са и тези резултат, реформи, за които говорим, нали, срещу. Точно така. Ако не бъдат постигнати тези индикатори, вие споменахте в началото, че някой получил не получил пари, ако накрая тези индикатори не бъдат изпълнени, всъщност парите получат. Да, то си остава за нас. В този смисъл, наистина изпълнението на проекти може да започне. И сега това не означава обаче, че ако не изпълним индикаторите към края на 2006-та, ще получим реално пари. Разбрах. Благодаря за това участие. Благодаря и аз. Господин Атанас Кирчев, вижте още един път карикатурата на Чавдар Николов. Защото без въпроси няма отговори. В предаването въпросите следва да видите. Наши деца от ромския квартал в Сливен свирят в Парижката филхармония. Разговор с основателя на школата Георги Калайджиев. Въпросите, защото без въпроси няма отговори. А сега сменяме много рязко темата, за да говорим за нещо вдъхновяващо и добро. Става въпрос за четирима млади музиканти от България. Това са Цонио, Сашо, Николина и Вели, които ще излязат на сцената на Парижката филхармония на 26 февруари. Те ще бъдат включени в голям оркестър с още 120 техни връстници. Това са музиканти и деца от 27 държави на Европейския съюз. Оркестърът е сформиран от Парижката филхармония по проект Демос, който е насочен към деца, които нямат достъп до обучение по икономически, географски или социални причини. Събитието е под патронажа на френския президент Емануел Макрон по случай честването на френското председателство на Европейския съюз, което започва на 1 януари. Цонио и Сашо са цигулари от ромския квартал Надежда в Сливен и дължат пътя си на Георги Калайджиев, цигулар, който живее и работи в Германия и е основател на проекта Музиката вместо улицата. Господин Калайджиев е в Париж заедно с децата и се съгласи да разговаря с нас. Здравейте! Добър ден! А къде ви намирам и всъщност така да споделите с нас малко от атмосферата и това, което се случва в Париж по проекта Демос? И в момента се намирам в Париж с нашите деца. И сме в най-голямата концертна зала в Европа, тук е Пиер Болест, съвсем нова, просто невероятно архитектурно създание, така да кажа. И сме толкова щастливи, до преди малко имахме симпозиуми, конференции, разговори, обмяна на опит с всички страни, които са в Европа под системата на Демос. И това ни прави толкова богат и толкова зарадно с моята Мария. Разкошно е. Атмосферата е невероятна. Бих искал, понеже сега виждаме снимки, които вие ни предоставихте от това как децата прекарват своето време, как заедно със своите колеги, млади музиканти от други държави репетират и така нататък. Бих искал да поговорим за вашия проект Музиката вместо улицата. Колко трудно е да се реализира един такъв проект, господин Калайджиев? Никак не е лесно. И най-хубавото нещо, което сега в тези разговори разбирам, че ние трябва да сме, нашия проект с Мария Халшу трябва да сме много горди, че ние сме абсолютно единственият проект в Европа, който се самофинансира само от благотворителни концерти и подкрепа от Германия. Имаме сега обещанието на нашата община, господин Радев, нашия кмет в Сливен, за бъдещи ни подкрепа. Това би ме радвало страшно много.
Тук сме в Париж на този концерт на Парижската филхармония по предложение с подкрепата, разбира се, на нашата Флор Николова, директорката на филхармонията в София, за което безкрайно, безумно много благодаря в момента. Искам да ви попитам, тъй като цигулката е инструмент, за да се закупи една цигулка, това струва пари. Всичко това, което осигурявате на децата, заниманията, инструментите, всичко това с благотворителност ли е купено? Без изключение. Всичко е с дарение, благотворителност. И ние в Германия събираме дрехи, събираме играчки, събираме книги и разбира се много инструменти. И ние имаме вече много добра база с всички трайки инструменти, цигулка, виола, чело, контрабас. Имаме също флейта, обои. Преди няма и две седмици купихме един фагот, който го закупи на госпожа Кусева, нашата ръководителка, цигуларка, учителка в нашия проект. Сина и ни го спонсорира, за което безкрайно много благодаря. Един фагот е много скъп инструмент. И това е първият инструмент фагот, който е в проекта ни. Сега търсим детенце, което да започне да свири на фагот, да може да имаме един Моцартеум, да правим малки симфонии на Салиери, Моцарт и така нататък. Не се ли случва да ви кажат, ама какво правите с тази музика? Децата имат нужда от храна, от дрехи, вие ги занимавате с музика. Не чувате ли такива подмятания? Да, точно това беше една тема днес, защото в много проекти също казват, ние нямаме нужда от музика, имаме нужда от сапун, имаме нужда от дрехи, имаме нужда от храна. Разбира се и при нас. И аз чувам такива неща в нашата махала долу. Но в повечето случаи те се убеждават, те ме знаят хората, те ме познават хората. И когато нещо кажа, си има стойност и тежи на мястото си пред тях. И това ме радва също страшно много. Последен въпрос. Имате ли предложение, казвате, кметът е помогнал? Българската държава с нещо помогнала ли вие? За българската държава за сега все още трябва да благодарим много на нашата първа дама Десислава Радева, че тази направи контакт с филхармонията. От там нататък обаче аз мисля, че би било много хубаво този проект да бъде подкрепен от държавата. С тези деца преди 10 години бях в Германия и нашата кметица в Гисен ни покани с децата в нейния кабинет. И децата изнесоха един малък концерт. Тя беше много мила, на всички деца даде подаръци и тя даде при мене и ми казва Георги, прегърна ми и ми казва Георги, благодаря ти, че ти се грижиш за нашите деца. И аз викам, Боже Господи, как за нашите деца? Те моите циганчета от Сливен, нашите деца. Тя мисли паушално за децата на цялата планета. Така трябва да мислиме ние в България. Тези деца са наши. На тези деца трябва да им се отвори малко повече, да се окаже малко повече внимание. Защото този проект, който ние в момента правим с Мария Хауш и госпожа Кусева и целият учителски екип, ние имаме невероятни успехи. Имаме ученици в музикалното училище в Бургас, нашата първа студентка от Бургаското музикално училище. Имаме 4 деца, които са в музикалното училище в Стара Загора. Имаме 4 турнета в Германия. Сега сме в Париж. На 16 юни ще открием Фетела Музик, един европейски фестивал също, който в 100 града в Европа едновременно се правят концерти и ние ще го открием този концерт в Гера. И просто това са неща, с които ние можем да се гордеем. Освен това, не всички стават музиканти и не трябва да стават, не могат да станат музиканти. Много от нашите дечица постъпват в различни гимназии. Но музиката остава в тях, така или иначе. Да. Само да кажем за последно, ако хората, които ни гледат, може да сред тях да има такива, които да желаят да направят дарения, къде да ги призовем да направят дарения за вашата кауза? Къде могат да намерят информация? Да, в момента нямам момента, мога да ви покажа може би нашата интернет страница, така ако го покажа. Да, това би било добре. Да, това е нашата интернет страница в Германия, телефонният ми номер седи тук и контактите ни с Радка Кусева също. Който желая, аз бих се радвал страшно много да подкрепите деца и това
трябва идеята ни е да го разпространим в цяла България. Имаме вече няколко пункта, Благоевград, в София и това ме радва много. Аз много ви благодаря за това участие. Пожелавам успех, в какъвто не се съмнявам, на младите цигулари, на вас самия и на вашия проект. Музиката вместо улицата. Просто потърсете Георги Калайджиев, за да намерите една кауза, за която наистина да дарявате. В предаването въпросите следва да видите. Моята книга. Пътеводител на хубавите места в България. Разговор с журналиста и писателя Оля Стоянова. Въпросите, защото без въпроси няма отговори. По предаване се появи нова рубрика «Моята книга» и в нея, както разбирате, ще ви представяме интересни книги. Днес ще говорим за една от тях, нарича се «Пътеводител на хубавите места» и е на колегата журналист и писател Оля Стоянова. За нея това е втора книга, която е написана в съавторство с съпруга и Живко Джаков. Издателство «Жена 45». Сигурна съм, че сте чели много пътеписи, но не и такива. Това не е просто обикновен разказ или разкази за едни наистина невероятни, много мистични места в България. Това е разказ за местата през хората, историята, цветовете, защото има чудесни снимки. Оля Стоянова сега е при нас. Здравейте! Здравейте! Благодаря за поканата. Как избирате местата, които да посещавате? Как избираме? Нямаме система стройна, караме обикновено на подушване и на фантазия. На подушване? Да, защото много често избираме историите просто буквално на подушване, както в село Богуто и в Родопите. Просто усетихме аромат на топъл хляб в едно притихнало село, където нямаше с кого да си кажеш добър ден. И реших да бъда упорита, почуках на няколко врати, защото все пак аромат на топъл хляб означава фурна. И отворих, натиснах дръжката на една врата и се оказах в стая пълна с 30 на жени, които дробеха хляба на трохички и всъщност се подготвяха за един ритуал, наречен смидало. А, за този ритуал може да разкажете, аз лично знам като човек от Родопите и от Кърджали, може да разкажете на нашите зрители, защото те не знаят какво е смидало. Доскоро и аз не знаех. Даже някой път му казах. Доскоро и аз не знаех, беше странно. Всъщност хареса ми идеята, че цялата общност се събира да посрещне детето. Разказах ни, разбира се, какво представлява смидала, как се приготвя, как се добавят стафиди, орехи, препечени ябълки, препържени ябълки, ванилия. Но всъщност истината е, че зад тези рецепти и приготовления има нещо друго, което е по-важно. И това е, че се посреща нов човек в общността и е хубаво смидала да събира всички. Хубаво е по някакъв начин смидала да бъде повод за празник и да бъде посрещан с общите усилия този нов човек. Аз съм си харесала от книгата «Пътеката на желанията». И ако хората не знаят, които не са ходили на тракийското светилище Бекликташ, ще ви помоля да разкажете за тази пътека на желанията и за малките лищите с желания, които хората слагат там. Защото съм сигурна, че не всички, които ни гледат, не всички са ходили там на това уникално място. Мястото е много красиво и по-скоро това е пример как в реално време се сформира светилище, как хората имат нужда да вярват в нещо. Аз обикновено съм голям скептик. Харесвам Бекликташ, но още повече харесвам района около него, защото както там има домени, много странни, причудливи форми скали, просто ако направим три крачки в страни, ще попаднем на още повече скали и на още повече легенди. А това е пример. Аз за първи път мисля, че попаднах на това място, може би вече преди 15-20 години и то изглеждаше по друг начин. Нямаше никаква пътека на желанията. Просто бяха... Самото място беше известно, току-що го описваха от Бургаския исторически музей. Правеха се теории какво представлява. И 15 години по-късно попаднах на едни хубави, причудливи пирамиди, пълни с лищата забодени около тях. Лищата буквално ги разнасяше вятъра. И всеки беше написал, даже вдигнах няколко от тях любов да се обичат. Всъщност има подобна история и в църквата на преподобна Стойна. Отново тетрадка с лищата. И дори човек да не чете, разбира се, да не любопитства, вижда, че
хората, които са писали пред него, всичко се свършва с това. Тази любов църква е много интересна. Аз си спомням, че последния път, когато ходих там, ми разказаха, че в нея идват не само българи християни, идват и българи мюсюлмани, които се молят за дете. И всъщност много често преподобна Стойна изпълнява тези желания. Но бих искала малко повече да разкажете за нея, защото тя на практика всъщност тя не е призната от Българската православна църква. Нали така? Не, не, или вече... няма статут на светец, да, но и че църквата е призната, точно, тя си е църква. Да. Някога по този начин ни разказваха, че село Златолисте съществувало по този начин. Имало един голям чифлик, около който се оформило селото. В момента много интересно самия път да се стигне до там. Има два варианта. Едното е през Мелник, по едни много пясъчни пътища, които са чудно красиви. Да, много е красиво. Този маршрут препоръчвам. Да, другия вариант е от Катунище. Отново по странен път, който е пясъчен. И човек трябва да се пази много да не затънат колелата в пясъка. Но всъщност това не е странно, защото този пясъчен път е река. Обикновено там тече река. Но понеже говорим за Златолист и за в района на Мелник, тази река тече за ден-два. И след това отново пясъчните пътища стават пътища. Църквата е хубава, красива, т.е. усещане наистина за мир, че всичко си е на мястото. Но по-интересни са ми хората. Аз мисля, че това е разликата от предишната книга. Като че ли все по-интересни ми стават хората от местата. В Златолист и в църквата, специално Свети Георги, открих хора, които всеки от тях е пълен с истории, каква е била преподобна Стойна, що за човека, какво чудо е направила и понякога това е половината история. Това са истории, които се предават от уста на уста в момента, защото да. Не знам дали има още живи хора, свидетели, да, които да помнят. Но това е подобен на една снежна топка, се търкаля и препредава, тя се допроменя, разбира се. Как се преплитат? Много е интересно, защото вие разказвате истории, примерно за Хазър Баба Теке, за паметници, за българска история, която нали, тя не е непременно българска православна. Нали, тя е свързана и с мюсюлманите, които живеят в България и с други хора. Това, между другото, е нещо, което най-много ми хареса и ме порази. Чудно се преплитат и с голяма лекота, защото, както ни каза една жена, която срещнахме в Мостово, в Родопите отново, не знам защо говоря предимно за Родопите, тя каза, че те са мюсулманско село, но край пътя, последния храм, който са построили, е един християнски параклис. И аз се попитах защо. И тя каза, нещо трябва да се вярва. И това беше много... звучеше ми точно като някаква част от песен, докато сетя, че разбира се, това е стихотворение. Нещо трябва да се вярва в нещо хубаво и просто. Кое е най-мистичното място? Това съм си намислила да ви питам, защото всяко от местата, аз на повечето съм била, имат наистина голямо очарование и привличане и страхотна енергия, но така, кое ви завладя вас лично, вашето семейство? Много ми е трудно. Не съм мислила за местата през тяхната енергия, през енергията на хората. Мога да ви кажа... Добре, къде са хората, които са най-зареждащи? Зареждащи хора има навсякъде, но се сещам за как се открива дива вода. В Бойково един мъж в голямата жега през август просто искаше да ни покаже параклиси. И ни каза, тук, докато въздуха не се помръдва, минава огромна река. Казах, къде е тази река, разбираш се, аз като един скептик. И той ни даде багети, които да пробваме в ръцете на Живко. Ръката сама ще покаже къде минава. И за мен, понеже това беше за първи път, бях изненадана, че те наистина багетите играеха. Там, където би трябвало да има игра. Но тази история с Атанас Мазев, се заказва човека, е по-скоро ми е важна за друго. Защото не всичко може да бъде видяно, не всичко може да бъде разказано. Така и жените, които приготвиха ритуала с Мидал, разказваха, че хубава рецепта с отношенията, това са важни неща, но другаде е нещо друго. Прави се за нещо друго. Друго е по-важно. Много благодаря за този разговор. Пътувайте, за да усетите хората в България и местата чрез хората. Да не бъдем толкова софиоцентрични. А пътеводителят на хубавите места ще ви покаже къде са тези хора и тези места. Благодаря ви. Ще се видим отново във вторник, 1 март, когато ще говорим за войната в Украйна и какво мислят несъгласните с нея руски интелектуалци. Приятна вечер и вижте още един път карикатурата на Чавдар Николов.